Днес ще говорим за нещо, което става все по-важно за всеки бизнес. Това е изборът на цялостен маркетинг партньор. В съвременния свят много компании работят с различни агенции. Една се грижи за социалните мрежи, друга прави рекламите, трета създава уебсайта. Това често води до объркване. Посланията не са еднакви. Брандът не говори с един глас. Затова все повече бизнеси избират един партньор, който управлява всичко. Това създава ясна стратегия. Всички канали работят заедно. Клиентите получават последователно и ясно преживяване. Когато един екип координира маркетинга, резултатите са по-добри. Брандът става по-разпознаваем. Доверието расте. Кампаниите се създават по-бързо. И ресурсите се използват по-ефективно. Друг важен плюс е ясният анализ. Бизнеса вижда кое работи, вижда къде инвестицията носи най-голяма стойност. Това позволява по-добри решения и по-сигурен растеж. Пазарът се променя постоянно. Нови тенденции се появяват, нови конкуренти навлизат. С правилния маркетинг партньор компаниите могат да реагират бързо. Те не просто следват пазара, те се развиват заедно с него. Един цялостен партньор не е просто изпълнител. Той е стратегически съюзник за дългосрочен успех. Екипът от маркетинг специалисти на MemOcean е на ваше разположение за консултация относно цялостен маркетинг за вашия бизнес и повече информация за предлаганите от нас услуги.